Аз на вас колко пъти ви казах? Слушай малко, колко пъти? Чакай сега, няма да плаши никой. Колко пъти ви казах на вас да не минавате за забранената улица? Кой не си ти? Аз не те гледам. Не си ми казал, батко. Защо минаваш отдолу забранената улица? Ако си ми казал, няма да минем. Защо си минал? Защо минаваш? Не знам, греши, бе, батко. Греши, ако не те съдат тук, всички минат с Аз имам такова, бате. Какво имаш? Престилка е там. Какво имаш? Престилка е да се ре. Да се ре, ама всичко е в лайнат. Вие всички имате престилки. И всеки ден лайна. До кога така, бе, човек? Прав си, Мен не ми трябва нито каруцата, нито коля. Да, бе, ясно. Но ако не спазвате тук правилата на този квартал и не минавате, другия една по една, на всеки един от вас. Добре. Прекалено много хора сме и ние сме хора като вас. Аз не идвам в факултета и Филиповци да ти цапам и да ти правя мизери. Нали така? Така е. Така. Вземи си каруцата и сега внимай следващия път.